Той е на 36, израснал в столичния квартал Младост. Никой освен близките му не може да си представи, че този мускулест мъж някога е бил астматично момче. Влязъл в спорта, за да преодолее своята болнавост. Първо тичал, после станал гребец, спечелил медали, контузил се, дошла демокрацията и станал охрана. Аз лично себе си определям като жертва на прехода. Такива бяха времената, че всеки се занимаваше с нещо. Аз реших да бъда охрана. Любомир Симеонов, личен бодигард и шофьор на Таки, е по-скоро митичен, отколкото истински познат за тези, които говорят за него. Той е легенда в андърграунда, където МВР и медиите са бетонирали визитката му като главатар на наказателната банда на чуковете, въвеждала ред сред крадци и наркодилъри. Допреди дни Любомир не е арестуван и съден. Отскоро обвиняем като част от групировката на Таки. Мисля, че дойде времето се разбрах крайна сметка, че аз не съм престъпник. През това нещо сигурно трябваше да се мине, за да очуми един път завинаги и да си продължа живота аз в посоката, в която съм преценил, че трябва да вървам. За сега в материалите по делото няма свидетели, които да са разпознали Любомир като извършител на издевателства. Но сенките от миналото го преследват с прякора Чука, който той определено не харесва. Защо ти викат Любо Чука? Чука, това е прякор, който ми го сложиха вестниците при много години и аз не знам поради каква причина. И оттам нататък това клеймо се свързва с всяко едно престъпление, което с наказателни такива пребивания, с все такива престъпления от този род и свързват моето име с това прякор и оттам прякора с всичките тия работи. В крайна сметка от това нещо идва негативно отношение на хората към мене като цяло. Какви бяха твоите задължения към Таки? Моите задължения и не само моите. Ние сме били доста момчета, сме работили охрана и сме отговаряли единствено и цяло само за сигурността му. Легенди, че го завивате с лудия? Не сме го завивали, това е ясно на всички. Това са глупости и това са точно тия глупости на жълтите вестници. Нашата работа е била да му запазим живота. Сложно. Не е да се качиш в една кола с още 5 човек и да си находиш да чупиш стойки по заведено след някой баровец и така. Ти не си ходил да плашиш дилъри, така ли? Никога не ми е влизало това нещо за задължението. И ако някой се стряска от външния ми вид, това е друга тема, за която аз не мога да отговарям. Това е съвсем различно нещо. Сега Господ ми е дал визия, размери, изглеждам добре. Това, че съм работил охрана за такъв човек, може да си мисля, че аз примерно съм някакъв, нали, в цялата система, че се занимавам с нещо, но крайна сметка моята работа е била единствено и само охрана. По пътя на логиката, ако работиш за някой, пък той е сбъркал някъде, ти не можеш да носиш последствия, примерно. Твоите наблюдения, той е сбъркал ли някъде? Това също ще го реши българската съдебна система. Това, което е зависело от мен, е да му пада живота. Другото, което всичко е слухове. Аз лично не съм виждал нито наркотици, нито съм ходил да се бия с дилъри, да се занимавам с глупости. Никога не ми е влизало в положението, нито пък съм го карал по такива срещи или някъде. Нещо се е случило в моето присъствие. Едно от обвиненията е, че през тебе минава част от прането на неговите пари към днешна дата. Това са пълни глупости. Значи мене ми приключи преди може би месец проверка, данъчна проверка, правеха на физическо лице 10 години назад. На мое име няма нищо. Първо, второ, аз не разполагам с някакви средства, кой знае какви. Аз в момента се издържам единствено и само от спорт. А как се разделихте? Ами как? То не е и раздяла. Ние се разбрахме, че аз имам свой път в живота. Познаваш ли хора, които са рязали уши? Не, със сигурност. Ако познавам някой от тях, просто не знам дали той реже уши или не. Твоята първоначална идея и това, което се случи, има ли разминаване? Ми получиха се разминавания. Пътищата ни се разминаха. Загубих в целият този път, загубих и брат си. Така че просто преценил, че това не е моето. През август 2004 брата на Любомир Славчо е прострелен пред очите му и по-късно умира в неговите ръце. Днес Славчо е увековечен в татуировките и амулета на брат си. Той си с мен е това. Всъщност тук вътре е пръст с неговата кръв, това, което аз имам от него. Тя е постоянно с мен. Аз сега ме хванахте просто днес, че го взех със себе си това нещо. Това е единството нещо, което имам от него.
Това се едно да вземеш сърцето на брат. Той където почина, на мястото на което почина, моята майка отиде и взе пръст с неговата кръв. И това е единството нещо, което имам от него. Да, всяко едно нещо, всяко едно решение, което взимам в живота си, си задавам ми въпрос, той какво би казал, ако, примерно, беше преди да направя каквато и да е крачка в живота си. Едно се консултирам и с него, той си живее вътре тук в мен. Ама ние сме били в такива проблемни години, че всеки скачеше, всеки се биеше, всеки си имаше за някакъв повече от другия и ако съм се сбивал някъде, примерно някъде мога се случил, ама да ходя да режа уши, да пребивам хора за пари или да водя ръковода банди, това са страшни безумици. Когато и да съм викнал, никой не съм се скрил, никой няма и да се скрия. Не бих си позволил да се скрия, защото за мен е това един път да се едно скриване, за мен е все едно казвам аз съм човека, за който ме представят и това е. Тук нататък ще ми припишат още 100 неща и какво правим. През последната година Симеонов опитва да излезе на светло с ново начало. Бой на ринга с правила, победи и загуби, с публика. Вече има 2 победи и награда любимец на публиката. Първия път имаше притеснение не от противник или от нещо друго, ми толкова много приятели, хора, светлини, лампи, падаш в център на цялото това нещо и булкаш от всеки. Ето ги великите ММА бойци! Гари Микен и Гудрич и Любо Симеонов! Се изложиш. Да, не се изложиш пред приятелите ти. Да. Всеки очаква от тебе нещо да направиш. Като започне матча, вече всичко... Мисля, че дойде времето се разбера крайна сметка, че аз не съм престъпник. Говори се сега много често, че момчета, които тренират ММА, всъщност се занимават с наказателни акции. И, страшни глупости са това. Сега момчета, които тренират ММА и ми... Момчета, които тренират ММА и се занимават с наказателни акции, един е спряган съм аз. На базата на някакви стари неща, на това, което го коментирахме допреди малко. Други наказателни момчета, които занимават с наказателни, специално не знам. Имаше някакви арести наскоро, но пак това си подлежи на доказване от прокуратура, от съдебната система си работи. Както виждате, какво се случва в България, арестите са през 2 часа, задържат всеки, по всеки се работи. Което не е лошо. Крайна сметка трябва да се разбере кой, какво е, защо и как. Това е. След няколко часа Любомир Симеонов ще се яви на третия си бой в спорта. Психически съм стабилен, обаче ареста си арест. Със сигурност си оказал отражение това нещо, но ще го караме на спортна зоба. Имам физика, имам желание да се занимавам с това нещо, доставя ми удоволствие огромно спорта, така че смятам, че моята посока на този етап е това. Ако на мен не ми върви като спортист, аз пак ще се занимавам с спорт. Много планове за това бъдеще и крайна сметка нищо не се случва, както го планираш. Нека да живеем днес и сега. Че крайна сметка има една приказка. Вчера не може да се върне, утре може да не дойде. Живей днес,